Малко след 12 часа пред сградата на община Тунджа финишираха участниците в велопохода от авиобаза Безмер до града. В колоната се включиха повече от 50 колоездачи от спортния клуб на авиобазата, велосипедисти от клуб Сокол и от математическата гимназия, младежи от неправителствените организации и от селищата в община Тунджа. Велопоходът, организиран от община Тунджа и командването на авиобазата, е посветен на Международния ден на авиацията и космонавтиката, а така стартираха и проявите за празника на общината, чиято кулминация предстои на 22 април. Сигурен съм, че така, както започва с днешния ден, с тази прекрасна проява, с това настроение и младежки ентусиазъм, така с това настроение ще бъдат белязани и следващите 10 дни. Защото ние всички тунджанци ги заслужаваме със своя упорит труд в делника. Още веднъж, честит празник, успешен старт на всички прояви и нека бъдем заедно още веднъж. Организацията беше страхотна, благодарим на община Тунджа. Проблема е един, дупките по пътищата. И то тук в последния участък. Какви са шансовете наистина това да стане нещо традиционно ежегодно? Ако зависи от мен и от командването на базата и военния спортни клуб, ние ще направим всичко възможно това да стане, освен ежегодно, поне дори сезонна проява да бъде. За откриването и за закриването на сезона. Защото в края на сезона е празника на авиобаза Безмер, спокойно по повода може да организираме такъв велопоход. По-късно на церемония пред сградата на община Тунджа бяха връчени и награди на участниците във велопохода. Грамота за участие във велопохода получава, разбира се, един от организаторите авиобаза Безмер. Грамота за участие в велопоход за велоклуб Сокол Ямбол. Грамота също заслужена за участие в велопохода за математическа гимназия Атанас Радев. Грамота за участие в велопохода Младеща, европейското бъдеще на Веселиново.